Здравейте на всички! Добре дошли в моя YouTube канал Международен център Утринна зора. За тези, които не са се абонирали, ако имате желание, може да се абонирате, за да може да получавате всякакви известия относно семинарите, които провеждам на територията на България и на територията на други държави. Аз съм мастер Сабах Фаят, основател на Международен център Утринна зора в град София и на Международен център Утринна зора в град Велико Търново. В двата центъра се провеждат много обучения от изтока, процедури, които повлияват на здравословното състояние на всеки човек, различни медитативни техники, няколко вида регресия, много тибетски методи, които помагат на хората в съвременния свят да подобрят своето финансово положение, здравословно състояние и да бъдат много успешни в живота. В това видео искам да ви представя един много хубав метод, чрез който може да получите информация какво е необходимо да отработите на кармично ниво, тъй като много хора ми споделят, мои посетители, мои ученици, че им се случват неприятни неща. Неприятните неща, които се случват на всеки човек, те имат причина да се случат. Чрез този метод всеки ще разбере какво е необходимо да поправи, защото ние не сме безгрешни в съвременния свят. Този метод ще ви помогне да разберете какви са причините на дадената ситуация и какво е препоръчително да промените, за да бъдете в хармония със себе си, близките и цялата Вселена. Методът се казва карма и дава точна информация. Той е медитативен метод. Човек е в съзнание. По време на тази практика, която провеждам, разговарям с самия човек и давам точен анализ какво е необходимо да поправи в своя живот. За повече информация и за записване на обучение и на лечения, може да го направите на телефона, който е изписан долу във видеото. Само с предварително записване на часове работя и за обучения, и за всякакви процедури. Прекрасен ден от мен!